Зелен щит за здраве. Страшни катастрофи се случват по целия свят. Хирошима и Нагасаки. Чернобил. Фукушима. Тези имена като камбана отекват в сърцата на живите в памет на милионите загинали. Причините за катастрофите са различни, но последствията винаги са ужасяващи. Стотици хиляди квадратни километри негодни за живеене. Днес в света работят 442 ядрени блока. Откъде да очакваме следващата беда? Никой не знае. Знае се само едно. Опасността е много по-близо, отколкото ни се струва. Облъчването е неизбежно. То е навсякъде. Във въздуха, който дишаме. Във водата, която пием. Радиоактивните вещества проникват в мускулите. Натрупват се в костната тъкан, увреждат и убиват живите клетки. А ние не подозираме до последния момент. Радиацията изгаря вътрешните ни органи. Струва ни се, че всичко това е някъде много далеч, че се отнася за някой друг, но всъщност всеки влиза в тази рискова група. Повече от 70% от радиацията попада в организма с храната. Нуклидите на оловото и полония се концентрират в месото и рибата. В резултат, вътрешното облъчване предизвиква опасно увреждане в структурата на ДНК, страшни патологии, мутации и рак. Мобилният телефон е истински сериен убиец. И тези убийци около нас са все повече и повече. Микровълновите фурни, безжичните мрежи, телевизионните кули и рамките на металотърсачите. Степента на тежест на радиационното поразяване зависи от това дали дозата е получена наведнъж или постепенно. При доза облъчване около 80 сиверта, както при атомните взривове в Хирошима и Нагасаки, смъртта настъпва за няколко часа. При дози от 5 до 10 сиверта за 10 или максимум 20 дни, а от доза 3-5 сиверта настъпва тежка лъчева болест, която смазва организма за 1-2 месеца. Къде да се скрием от тази опасност? Та нали дори домовете ни от наши крепости са се превърнали в капани? Фоновото лъчение на строителните материали ги превръща в мощни източници на радиация. Най-голяма специфична радиоактивност имат гранитът, пемзата и глината. Вътре в помещенията се натрупва радон. Той се концентрира бързо във въздуха, като създава опасно високи нива на радиация. Заплаха могат да бъдат и битовите електроуреди, част от мебелите и дори дрехите. Ние постоянно се заобикаляме с все по-нови и нови източници на излъчване, като плащаме данък за краткия си комфорт със собственото си здраве и със здравето на нашите близки. Нещата, призвани да служат на здравето, могат и да убиват. Като например обикновения рентген, където получаваме значителна доза радиация. Най-чувствителни към радиацията са репродуктивните органи, особено тестисите при мъжете. Дори еднократно облъчване на тестисите с доза само от 0,1 сиверта води до временна стерилност. Сега виждате как се отстранява злокачествен тумор. Това е обичайна за нашето съвремие операция. В света всяка година ракът покосява около 10 милиона души. Според статистиката от 1 милион души сред доживелите 70 годишна възраст, 210 хиляди умират точно от рак, а всяка година се раждат 28 хиляди деца с вродени малформации и болести, предизвикани от клетъчни мутации. Радиацията хищно и безразборно поглъща всички органи. Децата са много по-чувствителни към въздействието на радиацията, отколкото възрастните. Така дори минималните дози, използвани при лъчетерапия, могат да спрат формирането на скелета при децата. Облъчването на мозъка предизвиква загуба на памет и слабоумие. Но съвременната медицина може да се противопостави на тази опасност само посредством скалпел и мъчителна химиотерапия. Значи трябва да се търси начин да се спасим от опасността и да не стигаме до болницата. Има средство за борба с радиацията. Това е уникалният иновационен продукт на компания Vision, създаден в лабораторията Denfor. Това е DI-Guard Nano. Основните активни ингредиенти в състава на DI-Guard Nano са два уникални природни елемента – хлорелата и екстракта от опунция.
Забележителното едноклетъчно водорасло хлорела съдържа 10 пъти повече хлорофил, отколкото едно толкова богато на това вещество растение като люцерната. Това позволява от организма да се извеждат на практика всякакви токсини, в това число тежки метали и пестициди. Вторият защитник е опунцията. Тя бързо повишава защитните функции на организма, като укрепва имунната система и спомага за преодоляването на разрушителните последствия от облъчването с радиация. Уникалното при използваните във формулата на DI-Guard Nano ингредиенти е и в това, че като действат съвместно и създават синергичен ефект, те са способни да изведат от организма вече получената доза радиация, както и да ремонтират увреждането на ДНК от радиацията, като значително намаляват риска от злокачествени мутации. Днес в борбата с вездесъщия враг и с последствията от радиационното замърсяване, ние имаме надежден помощник и защитник – уникалния продукт DI-Guard Nano. DI-Guard Nano – вашата лична защита. International.